Здравейте хора, в днешното клипче правя колаб с BookTube Ивелин и той е на тема любими книги. И да, само да настроя камерата. И сега взимам любимите си книги. Те са 1, 2, 3, 4, 5, 6. Имам 6 любими книги. Добре, май ще си остане тук. Така, нека започнем с първата книга, която е Български митове и легенди, фолклор. Ето тази, която ми е любима, адски любима. В нея има... Какво има? Има сега ще ви кажа. Има митове, има легенди, фолклор, библейски митове, загадки, които са... На красен трендафил стоеше, чудна ми песен пееше. И що е то? Славеят. Да, и тук. Да. Това струваше 6 лева от книжарницата. Ето. И да, продължаваме нататък с другите ми любими книги. Т.е. четя за втори път. Затова има разделител. За втори път я чета. Тя е нещата, на които не ни учат в училище. Емил Конрад. Така. Ето сега ще ви кажа. Значи, Чу Стефан, който купи първата ми книга и ме накара да се влюбя в четенето. С ето го съдържанието. Да. Отзад пише: едно от най-важните неща е да не правите нещо само защото нямате друг вариант. Винаги има вариант. Ето. Тук има разни картинки. Още не съм си купила новата му книга, която е сподели. Много я искам и ще се здобия скоро с нея. Втората ми любима книжка е моята Ане Франк. Забравих, може би, цената 9,90. Ето, 16 плюс, но не. Аз не съм нещата. Моята Ане Франк. Да, тя е ето така, ето тази. Не знам, но не знам колко струва. Така че другата ми любима книга е просто уникална. Това е дневниците на един драндио. Да държа всъщност всички тези разделители, които ще направя отделно клипче. И на мен ми подариха горешници. С една приятелка си разменяхме книги. Аз си подарих също драндио и тя ми подари драндио. И да, предпоследната е на Любен Каравелов в България от старо време. Само драндиото по принцип струваше 11,90. Тази струваше 2 лева, въпреки че отзад не пише. Тя ми беше от Лидъл, имаше разпродажа на книги. Аз много я харесах тази. На Любен Каравелов. Къде ми е разделителя? Ето го. Мишето е стигнало до тук. Ето го моят разделител. Да. Имам много да ви разказвам. Тези книги са просто уникални. И да. Последната книга, всъщност, която ми е подарък от леля ми. Всъщност тя ми я купи, нали? И съм много радостна, че я притежавам. Точно аз, че притежавам тази книга. Тя е 14 лева и е на любимата ми влогърка. Т.е. на Зоуи Сък, Girl Online. Ето я. Стигнала съм само ето до от 28 страница, но това е защото през летото имам някои други книги и за това не съм я чела, наистина, че много моя любима книга, въпреки че съм я прочела до 28 страница, просто моята любима книга, Favorite. Ето я, Германа, 14 лева, много е яка. Ето я. Ето тук имаше един конкурс, който да сложат снимка твоя и някакво момиче е спечелил с нейния цитат, с който пише: No, I'm a loading. Не знам, ако може да го разчетете. И всъщност на една от страниците, тук, на 268, всеки един от вас трябва да има снимка на Зоуи Сък, която също има и нейната книга, която е на с ето такава твърда корица, пак на български. Това е глава 43-та. И много се радвам за тази книга. Всичките тези книги, които ви казах, че са ми любими, ще ви обясня. Всъщност, Girl Online, не съм я прочела цялата, но любима ми стана. Още от първата глава.
На Любен Каравелов я прочетох Любима ми. Дневникът на един дръндю. Също ми чета я за втори път. Намерих си раздрили, заради чак сега. За втори път я чета. Моята Ане Франк още не съм стигнала до някъде, не виждам страница, 12-та страница. Една на които не ни учат в училище, да не кажа, може би и за трети път че я чета. Български митове и легенди за втори път я чета. И вече дори превършвам. Защо Подигото ми е любима книга, но не можа да я намеря. Не е много моя любима книга, но няма значение. И това са моите книги, които ми харесват за... Най-много, както казах, ми харесва Girl Online. И това беше от мен. Надявам се да ви харесва. В следващия клип ще ви покажа моите разделители. И чао!